Господи, как се топли сърцето ми, щом си спомня първата си любов. Представяш ли си, Боже мили, че някога написах любовно писмо върху опаковка от шоколад Кума Лиса, защото друга хартия нямах? Всичко беше толкова просто. Едно момче с прашни колене, аз с плитки и червена престилка. Сърцето ми биеше до пръсване, когато го видях на портата след училище. Сега, като гледам старите снимки, си мисля колко смях и трепет има в младостта. Дори когато животът донесе своите бури и сълзи, онзи първи пламък не угасва, Господи. Той ме топли и в най-самотните вечери напомня ми, че съм обичала истински, макар и само веднъж така силно. Дай на всички млади хора да пазят вярата в чистата първа любов. И на нас, старите вече, дай да не забравяме, че сърцето може да се усмихва и след толкова години. Благодаря Ти за този дар, Господи. Амин.